Уважаеми зрители, видяхте преди малко изпълнението на децата от ансамбъл Здравец. Сега при мен са двама от неговите ръководители. Те са майка и дъщеря, Александрия и Божидара Стоянови. Добре дошли. Добре дошли. Всъщност, вие сте ръководител, а тя е хореограф, така ли? Или и двамата сте ръководители? И двете сме ръководители. Отпуснали сте мащерката малко ръководство. Да, тя трябва вече да замести. Да. Чудесни дечица. Да. Колко такива деца има в ансамбъл Здравец? Множко са. Колко? Към 300, така. 300? Да. Как се оправяте с 300 деца? Като обичаш децата, по-лесно се оправяш. Какво е да ръководите такъв ансамбъл от деца? Голямо щастие. Особено след като видиш резултата, забравяш за всички трудности, които ги има. А при вас? В такива моменти гордост изпитвам, но за да се постигне синхрон, ансамбловост, са необходими много часове работа в залите. Но тя не трябва да пречи, разбира се, на удоволствието и на огромното желание към това, което се занимават, а именно български фолклорни танци. Цялото семейство ви е ангажирано с този проект. По неволя. Какво работят другите от семейството? Всеки има професия и вече работим в ансамбъл Здравец. Аз, например, преподавам в 49-то хореография, т.е. с такава специалност. Георги Стоянов е директор на ансамбъла. Той също е хореограф. А какъв ви се пада? Той ми е съпруг. Той е съпруг. Така, давайте първо роднинските връзки. Той ми е съпруг и е директор на ансамбъла. Така да го казахте, Георги Стоянов, че е някакъв външен. Но той е шеф, трябва така иерархия да имаме. Значи това е Георги Стоянов, вашия съпруг. Божидара Стоянова е следващият хореограф. Тя заема и танци на народите. Тя е специалиста. Анета Стоянова, тя е малката дъщеря. По принцип е финансист, работи в банка, но вечер идва при нас и работи латино танци и български танци. От коя година така? От 1984 година. От 1984 година? Да. Сме двамата. Това означава, че вече има деца, които техните деца идват при вас. Да. На най-голямите вече учим в училището първи клас децата им и в ансамбъл имаме още по-малки. Значи се е превъртяло цяло едно поколение. Цяло едно, да. Затворихме кръга, което е най-голямото щастие за нас. Аз съм мечтала да не губим танцори, а танцорите да даят своите танцори. Те знаят какво ги чака, знаят какви са постиженията. Колко са най-малките? Колко годишни? 4 годишни, 4 годишни? Да. Може ли можете на 4 години да разбере за какво става дума? Разбира основни неща, на ръководителите, които с него се занимават. Георги Стоянов е с малките деца. Георги Стоянов, това е вашия съпруг? Да. Моя съпруг, да. Ма казвайте моя съпруг Георги Стоянов, защо така студено към него? Той е шеф. Той е шеф. Къде пътувате повече? В България или по света? И за радост и за съжаление, повече в чужбина. Да. Това е на Младежта твори, конкурса, който се провежда в София. Всяка есен. И тук получихме пак първо място. Да. В чужбина къде сте били? На много места. Европа, в Йордания, цяла Европа. Ти къде си била? На много места. А ти като малко сигурно си танцувала, предполагам. Да, спомням си. Ти си била част от ансамбъла. След първи клас, да. Имах два варианта за избор. Единия беше оставям си в къщи за 2 седмици сама. Или танцувам на творчески лагер първи. Нямах избор. Започнах, трудничко ми беше, след това обаче дойде първото пътуване и усилията си заслужаваха. Значи цяла Европа сте обиколили? Да. Навсякъде ни приемат изключително добре, създаваме приятелства, които траят след това във времето. Публиката много ни обича. Даже имаме и семейства вече в чужбина. Да, имаме двойки. На фестивал си се запознават, започват да си кореспондират и образуват семейство. В Кипър имаме семейство, в Канада имаме, Значи вие като брачна агенция действате. Да се работи с малки деца обаче е трудно, голяма отговорност. Представете си да се загуби някое, да се разболее. Имате ли такива случаи? Имаме и такива случаи. Загубили ли сте деца? Аз лично само при думата загубил почва да ми трепери гласа, защото в старанието да пазя чуждите деца, защото и моите вървят с групата. В Гърция загубихме малката дъщеря и ми костваше много години от живота. Как се случи? Турнето в Гърция беше много тежко. Отиваме в един град, влизаме в хотел, разстановаме се, взимаме костюмите, отиваме на концерт. Ядене и така нататък. И това е всеки ден, близо 10 дни. Обаче един ден
преведача казва, чакай да спра да видя дали посоката е еднаква. Дали не сме сбъркали, слизаме и малките, винаги водим и малки и голями за атракция. И малките деца отиват на люлките, ние стоварваме костюми и така подробности. Обаче този път ние няма да разстановаме багаж. Нашата малката решила да завоюва люлката на хотела първа и хуква люлката зад хотела. Никой не е видял. Да. Всички ли сте тук? Аз гледам другите деца, моето не може да не е тук. Да. И тръгваме и по едно време тишина в автобуса и се чувствам, че нещо има. И питам, има ли проблем някакъв? Ами, ние много трудно, обаче трябва да кажа, я няма. Просто докато намерим да завие, а то беше доста трудно, докато се върнем, някакъв ад, който изживях. И а тя си беше на люлката. А тя си се люлее и дори не е разбрала, че ще извикат. Не може да я забравим. Тя щастлива, че само тя се люлее на люлката. А тия страхотни костюми, вие ли ги шиете или ги шият някъде? Ние ги шием. Да, за съжаление. Ние шием, защото паричките са по-малко. Кой шие от вас? Цялото семейство е ангажирано. И Георги Стоянов. И Георги Стоянов шие. Чуйте и Георги Стоянов. И той има процес от костюмите. Родители много помагат, самите ръководители много участват. Има танцори, които имат интерес да се научат как се изработват, примерно елементи, риза. Трудно ли се изработва на така? Много трудно. Още със самия избор на модел всъщност започва подготовката. Събираме модели, следва консултация с специалисти, след това решаваме кое ще бъде най-подходящо за състава, за реквизита и след това трудното изработване. Много ръстови височини и много трудно. Сега подготвяте детски фестивал? Точно така. Кога, къде? В София в периода 31 май, 4 юни ще ни гостуват гости от Чехия, детска група. Да, съвсем скоро, другата седмица. Гости от Чехия. Ръководител е Ярослав Швах. Може би първото турне на ансамбъла в Чехия е било при него. Сега той води неговите малки танцори да се запознаят с нашите и една сръбска група от Димитровград. Освен български колективи, много български колективи. Виждам, че пак има изпълнители на нашата малка сцена. Какво ще изпълняте? Какво е изпълнение? Празничен тракийски танц, фрагмент и нека бъде поздрав към вашия специален гост на предаването Димитър Бербатов и към всички танц Бербатов. Да видим една Бербатовица. Браво! Страхотен танц. До кога ще го правите?
Докато има интерес към него, всяка година подновяваме репертуара, за да има интерес, когато ние сами си правим голями концерти и на всеки концерт трябва да поднасяш нещо интересно, за да задържиш публиката. Освен български танци, слагаме и танци на други народи. Като гледам тази династия семейна, то може да продължи вечно. Дай Боже да сме здрави и живи. И да има интерес. Това е нашата тениска. С удоволствие ви поднасяме, когато решите да танцувате. Това е на... Мерси, точно. Това е на Деталина. Точно, аз много танцувам такива хора, ръченици у нас постоянно. Надяваме се. С 19-ти номер, това за Стилян Петров ли? Точно така, в подкрепа специално направиха тениската. Добре, благодаря ви. Желание за вас късмет и щастие. Добре. И успехи. Успехи на вас, успех на фестивала.